Последния път ви показах три чудесни места за грил и три любими рецепти, на които да се насладите по време на разходката. Днес ще повторим тази добра и вкусна практика, но този път ще ви покажа най-романтичните места, които да споделите с любимия човек на погрил. Аз съм Рени, това е Даян и ще ни е много забавно. Хотспотс! За старт се отправяме към едно лесно достъпно, много красиво и по-малко познато райско местенце. Районът около село Кладница е чудесен за романтични разходки в летните горещини, а местенцата за грил са повече от очарователни. Кладница можете да стигнете с кола за не повече от 40 минути от София по пътя за Родарци. След селото ви очаква невероятна гора с плитка рекичка, където да разпънете одеялото и да се развихрите на грила. Най-приятните пътечки тук са именно по поречието на река Кладнишка, която върши страхотна работа за изстудяване на бира, вино, диня, пъпеш и боси крачета, особено през август. Местността разполага с известен набор от беседки, пънчета и пейки, но засиленият интерес може да ви отнеме възможността да ги използвате. Затова елате по-раничко. И все пак, ако всичко е заето, наоколо е пълно с красиви полянки, които също няма да откажете, уверявам ви. По успоредния на реката път може да стигнете и до язовир Студена, който се намира на 4 км или час ходене. Както виждате, тук има много какво да се прави и съвсем спокойно може да прекарате цял ден сред природата. Ние обаче тръгваме, защото ще ви заведем на още две места, които сме твърдо решени да ви зашеметим. Следващото място, което ще разгледаме, си пасва на грил като зеленчуци на скара. Златните мостове са предпочитана дестинация за летни разходки в гората. Ще се изненадам, ако има някой, който не знае как се стига до тук, но все пак. Хващате околовръстно шосе, отклонявате се към Бояна и карате само направо. Подминавате последните къщи и след десетина минути сте там. Точно преди камената река ще ви посрещне любезен паркинг, който ще ви наглежда колата, докато вие се забавлявате. Ако не ви се шофира, автобуси номер 63 и 163 ще ви свършат чудна работа. Толкова е близо, че можете да дойдете и през седмицата за някоя дълга и романтична лятна вечер. Само не забравяйте връхна дреха или одеялце, под което да се сгушите. Около заслоните можете да си изберете и място за грил, а за доброто ви настроение ще се погрижи и изобилието от беседки, пейки, масички и красиви полянки. Имайте предвид, че пътят е затворен за автомобили събота и неделя, както и през празнични дни от 11 до 14 часа. Затова, ако уикендът е единствената ви възможност, грабвайте чантите, мятайте се на автобуса и се забавлявайте много, когато пристигнете. Обиколката ни приключва с един истински хотспот сред природата. И както уточнихме, че сме на романтична вълна, то няма по-добър финал от минерални извори в гората. Минералните извори над село Железница се намират само на 23 км от София, или иначе казано малко повече от половин час път с кола, а усещането да се топнеш в лековитата им вода посред лято е повече от вълшебно. И ако това не ви е достатъчно, около естествените басейни е пълно с чудесни, слънчеви и сенчести места за почивка и специално оградени зони за грил. И така, ние вече си харесахме място и сега е време да се погрижим за изгладнелите си и леко сърдити стомахчета. Менюто ни днес включва Блек Ангъс стек, средиземноморски кюфтенца и лимонада на грил. Не се шегуваме, сега ще видите. Лимонада на грил. Ама много ще е вкусно. Да започнем от месата. Кюфтенцата по средиземноморска рецепта от грил серията на Lidl с топено сирене и маслинки, а вкусът им е повече от вълшебен. Слагате ги на грила, изпичате ги добре и си облизвате пръстите. Толкова е просто.
От Lidl си взехме и говеждо Black Angus месо, което е невероятно крехко, с превъзходен вкус и се отличава с количеството на мускулна мазнина. Идеално е за стек. Не му трябва нищо повече, освен малко зехтин, сол и черен пипер. Сега ви издавам една тайна, за да можете като истински грил майстори да знаете до каква степен е изпечен вашият стек. Да кажем, че искате да го изпечете до степен рер. Единственото, което трябва да направите, е с пръстче много внимателно да пипнете месцето. Внимавайте, да не се изгорите. И след това да докоснете възглавничката на палец. Ако усещането е точно толкова меко, значи стекчето е изпечено до степен рер. Когато пипнете палец и показалец, възглавничката вече става малко по-твърда. Такова е усещането и на месото, когато е до степен rare medium. Докосвате с палец средния си пръст, възглавничката става още по-твърда, което означава, че степента на месото, ако усещането е същото, вече е medium. Съответно с безименния пръст се усеща като medium well и с малкото потре well done. Ние ще ги правим well done. Искаш ли да видиш, научил ли си това, което обясних? Как се усеща месото ми? Well done. Well done. Пробва ли го? Пробва ли го, виж. Твърдичко. След като месото е готово, ни остава само грил лимонадата и сме готови за романтична вечеря край реката. Ето как става. Разрязвате 5 лимона наполовина и потапяте всяко парче в кафява захар. Мятате лимончетата на грила за 3-4 минути и след това ги изтисквате в кана. Добавяте захар на вкус, минерална или газирана вода и няколко резенчета пресен лимон. На здраве! Лимонадата е в чашите и месото е изпечено. Преди да ви кажа чао, за да си похапнем сладко-сладко, както сме си заслужили след тези дълги разходки, остава само да ви подсетя да се включите в играта, която може да ви осигури един страхотен грил, същия като този, на който приготвихме нашата храна днес. Имате време до 5 септември, а ако не сте разбрали как да участвате от предния епизод, ще ви оставя линк в текста към публикацията. Чао от нас!